На плаца на военната алма матер в присъствието на ръководството, преподаватели и част от работещите в администрацията беше почетена годишнината. Бих искал да ви уверя, че днешният здравен катаклизъм няма да спре нашия устрем да предлагаме висококачествено обучение на слушателите и студентите. Нека си припомним, че настоящата учебна година започнахме с 18% увеличение при магистрантите. А благодарение на въвеждането и на бакалавърски програми, общо са 70% повече студенти. При това, във време, в което общият брой на студентите в Република България намаля с цели 6000. Венец в знак на признателност пред паметника на Георги Раковски поднесе началникът на академията генерал-майор доктор Груди Ангелов. Тази година се навършват 73 години, откакто Георги Стойков Раковски е определен за патрон на академията.